Този ден продължава, както ви обещах преди рекламите. Предстои ни широка дискусия с общински съветници от местния парламент на София, защото след 8 поредни опита, 7 от тях неуспешни, на 8-я път в крайна сметка, най-накрая, 3 месеца по-късно, столичния общински съвет ще може да заработи, тъй като си избра временен, подчертавам временен, председател на съвета. Драгомир Иванов от Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, Димитър Вучев от ГЕРБ, Иван Пешев от БСП и Красимир Гълъбов, независим общински съветник към днешна дата, но доскорошен представител от групата на Възраждане. Всички те са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Радвам се, здравейте, че успяхме да ви съберем, и то в такъв широк формат. Какво става сега на практика? Теглим чертата, има временен председател в столичния общински съвет. Комисиите се разпределиха и оттам пък дойдоха другите атаки, че в крайна сметка доскорошните управляващи на София, визирам ГЕРБ, затова гледам и към вас, господин Вучев, си върнаха властта, като изолираха, продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, от комисиите, от гледна точка на председателството, заедно с помощта на по-малките групи в столичния общински съвет. Това ли се получи? Защото това е основната атака и някак извод, който се прави медийно. Много интересно как сме си върнали властта, при положение, че има кмет на столична община, има председател на общински съвет, има 19 райони кмета от ППДБ Спаси София. Интересно ни е как си връщаме властта. Ама няма председатели на комисиите от страна на Продължаваме. Само че от наша страна има 4 комисии, в които ние нямаме мнозинство. Специално в комисията, в която аз ще бъда председател, комисията по финанси, има 4 човека от ГЕРБ-СДС. Комисията е 15 човека. Тоест казвате, те нямат, ама и ние нямаме мнозинство. Никой няма мнозинство, и това всъщност е основният проблем на ситуацията, в която се намираме. Защото последните 3 месеца бяха изгубени от страна на управляващите, от ППДБ Спаси София и кмета господин Терзиев, в лутане кое ще бъде това мнозинство. Аз дори не съм убеден, че те изобщо искаха да има такова мнозинство, защото в крайна сметка нямаше стъпки в тази посока. И честно да ви призная, това беше основната причина, в която ни вкара в тази ситуация. Защото ако няма мнозинство, това означава плаващи мнозинства, а плаващите мнозинства означават проблеми. И, за съжаление, понякога икономически мнозинства. Плаващи мнозинства, да ви кажа, може би не е хубаво да го осъждаме изцяло това определение, защото пък за решаването на разни проблеми е хубаво да има плаващо мнозинство. Вие с ППДБ СС може да не се понасяте, образно казано. Обаче, за да свършите една работа, която е проблем за софиянци, трябва да се разреши и мислите по еднакъв начин, защо да няма плаващо мнозинство. Има, разбира се, конкретни решения, по които надали някои от 61 общински съветници ще кажат нещо против. Да. Но в крайна сметка, стратегическите решения и решенията, като да кажем, свързани с бюджета на София, там говорим за политики и там трябва да има мнозинство. Чухме ГЕРБ. Да чуем сега, продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София. Господа останали, не се притеснявайте, за вас също има достатъчно време. Вървим по реда на сюжетните линии и големината на групите. Добрите решения са факт от гледна точка на това, че вече имаме избран председател, въпреки че е временен. Все пак това ни отключва възможността да започнем да работим. Но колегата каза нещо неточно, а това е, че в София няма мнозинство. След четвъртък има много ясно изразено мнозинство, което даже бих могъл да го квалифицирам като коалиция. Дайте избройте партиите обаче, защото ГЕРБ, това е много важно. ГЕРБ и БСП, бившите колеги от Възраждане, ИТАНА и Синя София, те имат много устойчиво мнозинство и над 40 пъти гласуваха като един. Тоест няма начин да се квалифицира едно толкова монолитно гласуване като нещо различно от коалиция или мнозинство. Добре, кажете ми, за да прехвърля думата след това по отношение на мнозинството и към другите формации, които имаме на масата със свои представители, а по отношение на мнозинството в комисиите, имате ли различна гледна точка от тази на господин Вучев? След избора на председател и на заместник председатели на столичния общински съвет, колегите казаха да не губим инерцията и да се съберем веднага да решаваме въпроса с комисиите. Ние искахме да се случи на следващото заседание в понеделник. Веднага, така. Но те казаха, нека бъде веднага. Добре, имаше цял ден разговори, говореше се за комисиите, стигна се до консенсус с голяма част от представителите и тук тези, които са на масата. И в даден момент просто влезе един друг доклад, който се случва някъде на друго място, успорено или на тъмно. И тази нова коалиция, за която казах току-що, си го изгласува анблок целия. Тоест, вие имате претенции, че ви е отнета възможността да управлявате и в
Боже, прощавайте, не парламентарните комисии, а комисиите в Общинския съвет. Нямаме претенция. Ние искаме да получим това, което ни е дал избирателя в София. Тоест, най-нормалната демократична какво политическа практика... Колко комисии трябваше да оглавите по тази логика ваша? Условно между 5 и 6 комисии, като всяка една от тях е с относителна тежест. Има някои са ресурсни, които са водещи комисии. През други комисии не се случва нищо. И на база вота и одобрението, което са ни дали софианци, ние следваше да имаме определените комисии. Добре, след малко. Знам, че господин Вучев има какво да каже. Господин Пешев, представител на БСП, там имаше призиви от госпожа Нинова да не се влезе в тази сглобка, цитирам, перефразирам. В крайна сметка, какво се случи? И ми кажете, ново мнозинство има ли с участието на БСП? ГЕРБ, БСП, Възраждане, Има такъв народ, Синя София. Първо ще репликирам колегата от Продължаване промяната, Демократична България, Спаси София, защото мнозинство в Общинския съвет няма. Ние сме го заявили ясно, твърда опозиция сме, както сме били последните 18 години. Това много ясно ще се види в рамките на следващите няколко седмици, когато се гледа бюджета в комисии и в зала. Относно това, дали БСП има креативни и добри предложения, има. И аз ще попитам колегата от Продължаваме промяната дали ще ги подкрепи. Ние имаме вече 4-5 доклада внесени в общината. Първият е за комунално предприятие за почистването и да се прекратят неизгодните за софиянци договори. Вторият доклад е за финансов одит на общината, а кмет Терзия вече трети месец мълчи и не предвижва тези въпроси. Така че за мнозинство в момента е много грозно да се говори, да се хвърлят обиди към нашата формация. И искам да попитам още един въпрос, колегите от ПП. Когато видят, че ние не сме в мнозинство с другите формации, те ще бъдат ли така добри да се извинят и да кажат, че са сбъркали за пореден път? Добре, след малко обаче, господин Иванов, моля ви да отговорите, тъй като имаме още един представител, независим към днешна дата общински съветник господин Гълъбов, който обаче, вероятно, визирате именно вече независимите общински съветници за това мнозинство. И независимите, точно така, бившите колеги от Възраждане. Господин Гълъбов, какво се случи? До петък бяхте общински съветник от Възраждане. След това обаче Костадин Костадинов излезе и каза, че свалят доверието от вас и вие вече няма да сте от Възраждане, защото просто са ви били купили, участвате в сглобката и така нататък. Перефразирам. Там, между другото, е и господин Дренчев, който беше заместник-председател на цялата партия, не просто на група. Така. Купиха ли ви? Значи това са напълно необосновани приказки. Затова ви питам приказки, да си разкажете вашата гледна точка, значи, тъй като се чува едно. Да, много неща се чуха, но най-важното, което се чу, беше, че господин Николов върви по студията и казва навсякъде. Ние сме против да заработи Общинския съвет. Ние бяхме против да бъде избран председател на общинския съвет. Говорите за Деян Николов. Деян Николов, да казваме. Деян Николов, който беше ваш, имам предвид, вече не ваш, на Възраждане кандидат за кмет. И кандидат за кмет, да. В момента той общински съвет никъде не каза на избирателите, че ние ще влезем в общинския съвет, за да саботираме работата на общинския съвет. А това ли е била целта? Значи, това, което те говорят по студията, точно това показва. Докато ние сме отговорни хора и единственото, което ни е накарало да гласуваме по този начин, е, че искаме да заработи Общинския съвет. Не, защото сте купени. Аз извинявам. Нищо, няма проблем. Да. Случват се значи, такива неща. Значи, пак казвам, това са приказки от типично в стил Възраждане с цел политически дивиденти. Нищо повече. Много ми замислям се, като ми кажете, това са приказки в стил Възраждане за политически дивиденти. Вие вече не сте от Възраждане от 2 дни, да. Обаче влизате в тази риторика. Докато бяхте в Възраждане, не виждахте ли това, което ми казвате боихме в момента? Значи, всички тези, които ни отстраниха от общинския и ни обявиха за какви ли не, включително и тези от парламента, това са едни достойни хора, които ние изградихме София. Възраждане София ние го изградихме. За 10 години сме събирали членска маса, водили сме ги по протести и сме спазвали политиките и сме се борили за политиките на Възраждане. Но се получава някакво разминаване. В един момент ние виждаме, че на нас ни, както каза господин Деян Николов, има оперативки, на които се взимат решения. Няма оперативки. Кой взима решението тогава? Аз казах, той каза, ние слушаме. Не, дайте сега честно да си го кажем и бъдете конкретен. Кой взима решението, след като няма оперативки, няма заседание на органи, на партия? Аз ще ви кажа директно, да. Значи ви кажа директно. Ние
примерно в Общинския съвет, 5 минути преди заседание на Общинския съвет, ни се казва, Костадин каза така, ние днеска няма да влизаме на заседание. Викам, как няма да влизаме на заседание? И просто нашата група натиснахме, за да влеземе на заседание. Казвам, ние може да не гласуваме, може да гласуваме по определен начин, но да не влеземе, много се извинявам. И това беха първите така сблъсъци в нашата група. Господин Иванов обаче каза, че участвате в мнозинство с ГЕРБ, БСП и ИТН и Синя София. Отговорете ми на този въпрос и да продължа с останалите ви колеги. И ще се върна пак, разбира се, при вас, защото изключително ми е интересен този процес, който се развива в Възраждане. Така, значи да, всеки има право на мнение. Ние не сме взели никаква страна в този процес при избор на председател на Общинския съвет. Пак искам да заявя, че това беше една широка договореност между всички политически групи. Добре, само изречение. Така. Защо взехте решение да подкрепите Цветомир Петров? Защото това беше единственият начин да тръгне да работи Общинския съвет. След като го подкрепихме, така? Аз преди да го подкрепим, излезнах едно изявление и казах, все още в партия Възраждане, казах, ние ще подкрепиме, за да отпушим работа на Общинския съвет, но ние не сме поели никакви ангажименти, никакви политики няма да подкрепяме, освен политиките на Възраждане, които за нас са, нали, определени. Добре, ама от тук нататък политиките на Възраждане ще продължите да ги, така ли? Значи, вижте какво, Възраждане е идеал. Нали, но този идеал не е запазена марка на Възраждане. Добре, да не превръщаме разговора в темата партия Възраждане и в Столичния общински съвет, но беше важно да изчистим тези моменти, за да разберем от тук нататък как ще работите и всъщност дали приемате тези обвинения, че някои от другите формации са ви купили, за да участвате в сблоката. Не приемаме такова. Разбрах. Нещо. Да. Господин Вучев, връщам към думите на господин Иванов. За това мнозинство отговорете, има ли такова мнозинство? Такова мнозинство няма, но ако мога да ползвам една аналогия от думите, които господин Гълбов каза, ако Костадин казва в една партия, то при ППДБ Спаси София Борис казва. Сега ще ви попитам обаче в ГЕРБ тогава кой казва? Господин Борисов, който е председател на партията. Но Борис Бонев председател ли е на ППДБ Спаси София? А, значи трябваше да е председател. Ако е председател, няма проблем един човек да взима решението. Знаете ли, защо Борис казва? Това наистина не мога да го... Ами защото с лични разговори всички дни от ние от общинските съветници виждаме какво се случва в групата на ППДБ. Какво става, я кажете? Има разделение. И мисля, че никой не може да го отрече. Какво е отношение това разделение? По отношение на това как стоят нещата и как трябва да функционира Общинския съвет. Продължаваме промяната и ДБС са доста по-склонни да работят с всички останали партии. При Спаси София очевидно се наблюдава някаква радикализация. Тоест, и това е част от причината ние да се намираме в тази ситуация в последните 3 месеца. Нека си дадем ясна сметка. Обаче, професор Вили Люков какво каза? Само да довърша, извинявам се. Борис Бонев се оттегли. Още в началото, когато видя, че няма да има не беше подкрепа. В началото, беше посредата на този път. За политическо его ли ставаше въпрос в тази без криза? Съмнение. Защото един човек иска да стане председател на Общинския съвет и той ми отговори ми не точно, защото господин Бонев се оттегля още в началото, когато разбра, че няма тази подкрепа. Без съмнение ставаше дума за политическо его и всъщност това беше една от причините да се намираме ситуацията, в която се намираме. Мнозинство няма и пак ще потвърдя. Това е основната причина, поради която ние се намираме. Нашата теза е, че трябва да има мнозинство в Общинския съвет, за да може той качествено да работи. ГЕРБ управлява Столична община, знаете колко години, до миналата година. Винаги се е случвало с мнозинство. Повярвайте ми, аз бях общински съветник миналия мандат, работихме с ВМРО. Не беше много лесно да се работи с тях. Но се работеше, защото имаше някакъв вид разбирателство, имаше конкретни имаше тези, по които работихме. Твърдения, за които следва да реагирам. Първото е, че нашата група е пределно единна. И за тези последните 3 месеца доказахме, че няма разделение при нас и това са инсинуации и желания на колегите да се случи някакво друго събитие, може би, и да не бъдем заедно. Но ние сме единни и продължаваме да бъдем такива. Относно това да се извиня на ГЕРБ, че на колегата от БСП, че няма коалиция, към днешна дата ние коментираме само и единствено фактите. И това са 40 плюс решения, единодушни,
на политическите сили, които ги изброих. Тоест няма никакви хипотези, никаква теория на конспирациите. Просто споделяме факти, че имаше... 40, чакайте малко, 40 решения в общинския плюс гласувания, съвет. Да. Ема то вие не сте гласували БСП, разнолики процедурни, теми. Процедурни хватки. Да, но значи можем да кажем, че всяка една комисия... Те отказваха отегляне... да бъдат председатели на комисия. Да, ние оттеглихме нашите кандидати на комисия, начин, защото ни бяха хватки. Дадени обидно, обидно, първо малко на брой комисии, второ такива, през които не се случва нищо. Но не се 8 от 14. Ние искахме всеки да получи това, което заслужава съгласно изборния резултат. Харесали сте си други комисии, не тези, които са ви били предложени? Не само. Образ, ние водехме разговор. Даже ние харесахме, щом така се изразяваме, ние харесахме и комисии за ГЕРБ, защото ние смятаме, че трябва да има справедливост. Вие искате да има справедливост. Ама ден първи колегите от ПДБ не разбраха, че трябва да има диалог. Ние искахме, ние искахме. Само да довърша, защото само да довърша с още нещо. След като колегите от БСП да им върна топката към тях, след като те заявяваха, че трябва да се направи ревизия на управлението на ГЕРБ и че ГЕРБ не трябва да бъдат допускани до властта в София, защо колегите от ГЕРБ гласуваха двете най-ресурсни комисии, водещите комисии в Общински съвет, икономическа и бюджет и финанси, да бъдат управлявани от ГЕРБ при положение, че ГЕРБ самите софианци им казаха на ГЕРБ, че те не трябва да бъдат във властта. На БСП само? Абсолютно. Господин Пешев, добре, моля всички. Да дадем думата сега и на другите ви колеги. Господин Пешев, отговорете. Гласували сте ГЕРБ да вземат ключовите комисии, които се ангажират с финансите на общината. Защо? А говорите също и за финансов одит и питате къде е. Гласувахме доклада, който предложи колегата от ВМРО Карлос Контрера. Да, така е, двете комисии, за които говори колегата от ПП са финанси и икономика и собственост. Те са в момента с председатели от колегите от ГЕРБ. Това не означава, че не може да се направи финансов одит. Колегите от ГЕРБ имат една четвърт от състава на тези комисии. Защо мнозинството... ви се стори, че ГЕРБ са по-подходящи като лица да оглавят, да вземат тази комисия? Защото най-логичното, което трябваше да направят колегите... И ви питам колегите... в контекста на критиките, които БСП отправя за управлението на ГЕРБ толкова години. Така, 18 години. Да. Да. В контекста, ние няколко пъти заявихме на председателските съвети в общината, когато трябваше да се намери разумен диалог между всички формации за състава на комисиите, че ресурсните, водещите комисии, въпросните две, здравеопазването, транспорта и образованието не могат да отидат в тях. Не е логично някакси с 23 съветника да имаш абсолютно пълната власт в общината. Кмет, председател на общински съвет и всички комисии ресурсни. А на останалите колеги да се разпределят жалбите на гражданите и тем подобно. Това наистина е нагло отношение от колегите от ПП и ДБ и трябва да се научат как в политиката могат да, трябва точно да водят това диалог. Направиха не, не сте го направили. Едва ли не ни Борис Бонев хоро. Напусна председателския съвет и затвори вратата от външната страна. Когато трябваше да се води този диалог. Преди да влезем защо? Гласуването е на комисиите... Сега, защо преди не да влезе за гласуване доклада на господин Карлос Контрера, на трибуната бяха Иван Таков и Борис Бонев и се разходиха по всички комисии, имаше консенсус. Точно след половин час влезе другия доклад и БСП започнаха да гласуват за този доклад, който се е случил някъде успоредно, но не и пред всички граждани. Господин Пешев, и аз го казвам това от първо лице, защото аз бях свидетел как господин Таков се разходи с господин Бонев на трибуната в общински съвет. И според вас на трибуната е редно да се той разпределят комисии. Окей, отиде и си седна на мястото. Как да отговоря? Отиде... Има форуми в общината, имаше три прекъсвания по време на заседанието на Общинския съвет с ръководството на всички политически формации в общината, които Борис Бонев напусна накрая. Добре. Нека се доверим на фактите. И те са, че нещо някъде на тъмно се случи и беше гласувано разпределение на комисиите, което не отразява електоралната тежест на партиите вътре в Общинския съвет. И това е факт. Господин Гълъбов, едно изречение от вас по темата, защото в последните две минути влизаме даже в новините, но две минути ще вляза в тях. Бих, искам още един въпрос да ви задам. Казал няколко думи по отношение на това, което се чуваше от дясно на мене. Искахме, искахме, искахме. Значи имаме председател на Общинския съвет. Искахме, искахме, искахме. Трябва да се търси баланс. Затова, може би, ние намерихме правилната формула за баланс между комисиите, така че управляващ,
Мислите ли, че в момента има баланс? Най-голямата група в Общинския съвет да няма ни една комисия. Но те имат председател. Те имат председател. Не съм адвокат на ППДБСС в никакъв случай, но просто да ви кажа честно, не ми изглежда... И относно председателя, логично, кмет председател. Значи ние се обединихме за да изберем председател, за да се отпуши Общинския съвет да заработи. Временен технически. Тоест това не е председател за 4 години, съгласно вашето решение за подкрепа. Само моля ви, господин Иванов. Съжалявам, но много наистина. Тоест за вас избора на председател от ППДБСС е достатъчно компенсиращ и балансиращ липсата на един дори председател в комисиите. Значи това обединение около този човек на мене специално ме въведе в този конфликт с моята партия. Факт, да, това беше причината да бъдете... Да. И ние застанахме за този човек, за да отпушим работа на Общинския съвет. Така. За да можем да работим, защото аз обещах на избирателите в София, че аз отивам да работя и съм поел ангажименти към учителя Кръстев, който е в село Бусманци и чака да му помогнем за възстановяване на старото училище, на хората от Димитър Миленков. Какво ни казвате? Всички са поели ангажимент към някакви граждани. Искам да ви кажа, че за да работиме, трябва да има Общински съвет, който да работи. Безспорно е така. Три месеца ви чакахме да започнете да работите. Точно така. И ние намерихме формулата на тази маса, където се събрахме всички. Безкрайна е темата с това. Кой е лишен, кой е облагодетелстван от комисии и така нататък. Като теглим чертата накрая, кога в крайна сметка и с какво първо ще се захванете вече като общински съветници да решавате проблеми, а не да се боричкате с политическо его. Прощавайте, че така ви говорим, но така изглеждаше последните три месеца. Така изглеждаше и така беше. Факт. Само да кажа, че... И финал от всички така ще 14 комисии има в Общинския съвет, ако нашите зрители не са наясно. Няма комисия, която не е важна. Всички комисии са важни. Бяха предложени 8 комисии на най-голямата група по паритет. Така е редно да бъде. Ама финансите и икономиката отиде. И бяха 5 комисии, плюс ама няма значение, другите комисии също са важни. И там, ако има теми свързани с образование, те минават понякога и през финансова комисия, но понякога не. Така че не е важно това нещо. Така че мисля и се надявам да започнем най-после работа, защото... Посочете едно нещо, с което... Най-важната тема е бюджета. Вече беше внесен от кмета, предложение за бюджета, трябва да бъде прегледан. Единомислие има ли? Вие сте и икономист, освен бивш моя колега. Има добри неща в този бюджет, които стъпват на предишни бюджети, които ние сме правили. Има и такива, които трябва радикално да бъдат коригирани. Ние ще провериме, ще предложиме, ако бъде прието от Общинския съвет, нашите предложения, ще бъдем доволни и тогава вече ще се прецени дали този бюджет ще бъде подкрепен. Господин Гълъбов, ще има ли пресечни точки най-накрая между вас и колегите ви в Общинския столичен съвет? Господин Вучев каза, че първата задача е бюджета. Кажете ми, така ли е и за вас? Значи за нас бюджета също е една от основните теми, които ще искаме да бъдат разгледани като начало. Искам само да подчертая, че 80% от заявленията, от декларациите на политическите сили, които влезнаха в парламента в деня на заклеване, се припокриват като желания и като политики. Така че в тези 80% ние ще бъдем, може би, трябва да гласуваме заедно, за да случат тези неща. В останалите 20 ние ще бъдем опозиция там, където нямаме покриване с нашите разбирания за работата на... Добре. Господин Иванов? Видно, от четвъртък опозиция сме само ние. Нищо, че не са 23 съветника. Всички си гласуват заедно. Стига да пръснете. Но за разлика от колегите от ГЕРБ, ние ще бъдем опозиция, която ще бъде активна. Ще участваме в заседанията, ще предлагаме добри опозиция политики. Опозиция на онова мнозинство, което... Тоест и ние сме опозиция. Те признават, че ние сме опозиция. Видно е в момента, че Столичен общински съвет се управлява не от ППДБ и Спаси София. И това се показва през поредица от гласувания. А от партиите, така, които че ние ще бъдем опозиция. Готови сме да бъдем такава. Имаме амбициозна програма, която ще се опитаме да наложим в дневния ред на София. И ще работим за случване. Добре. Между другото, това с опозициите, където се усмихвате всички и се смеете, много бързо ще стане ясно. Ще бъде един опозиционен мандат. Оттам щях да започна и аз. Много ясно ще се види кое е мнозинството и опозицията. Както каза господин Вучев, бюджетът бил добър. Не, бюджетът не е добър. Бюджетът е още от същото, което 18 години ГЕРБ предлагат на софиянци. Казах, че има добри именно неща. Именно за това ние ще предложим алтернативен бюджет. Както казах, имам и редица доклади за комунално предприятие, за безплатен градски транспорт за определени категории. Просто ще се види кое е опозиция и кое е
мнозинство. Ние също имаме подготвени неща за бюджета, така че и внесем. Всички предполагам имате. Да. И това е добра новина в крайна сметка. Дано обаче да проведете диалог помежду си. Радвам се, че сте в добро настроение. Да. Радвам се, че сте в добро настроение, сте усмихнати. От вас обаче ще очакваме да имате и конструктивни разговори помежду си с различните групи в Столичния общински съвет, чието представители сте, и да се решават проблемите на София. Благодаря ви още веднъж за това, че приехте поканата ни. Ще ви очакваме отново. Това няма да е последната дискусия. Важно е и е полезно, предполагам, за столичани да се ориентират в обстановката, особено след 3 месеца на буксуване в Столичния общински съвет. Сега предстоят новините, най-накрая, уважаеми зрители, с известно забавяне от наша страна. Новините гледаме и слушаме сега.